Така. И сега тая втората презентация за днеска е за мастър пейджове. Казахме му на видеото, това е преди видеото, че тази история е лесна и самите може да я схванете, някакво да е дъвче много. Така че има даже има две демата, само от разглеждането на демата ще ви станат ясни нещата, но все пак ще ги изговорим набързо. Мастър пейджове, контент пейджове и nested мастър пейджове, сега това ще разгледаме. И така, какво е мастър пейдж? То това вече, като сте карали курсове там, като Angular, говорихме го, не ви е чужда концепция, искате да имате, тук даже визуално е показано, искате да имате някакъв прил на целия сайт, да речем, или на голяма част от сайта, защото това, като чуеш, нали, мастър пейдж, не е задължително да се представяте задължително, ако имате 20 страници на всичките 20 страници. На някаква част от сайта, в повече случаи може да не сте на целия сайт, да имате някакви общи елементи, които да не ги копипействате, да ги повтаряте на всяка една страница, правите ги веднъж във въпросния мастър пейдж и само, ето е показано, само да го скролнем направо, ето имате, значи имате прил някакъв хедър, който е един и същ, имате някаква отстрани от ляво навигация, която е най-съща, имате долу някакъв футър, който е на целия сайт един и същ, и имате някаква секция, като една зона в средата долу в тясно случай, която тя единствено се мени, като най-вероятно случай отстрани, като цъкане по навигацията. Това е. И мастър пейджа, какво прави? Дефинира тези общите елементи, т.е. дефинира е това, т.е. в мастър пейджа, който е един, който е нормален пейдж. От гледна точка на Web Forms е с различно разширение, точка мастър е, ма до там. Пак си е все едно ASPX страница, която пишете същия си до момента ASPX код, нали, т.е. Web Forms код, с код behind, с всичките си булшити, каквито си на Web Forms и така, и си дефинирате, че от това отгоре го правите HTML-а с web, с сървърни контроли, с клиентски контроли, с каквото разберете, с каквото искате го правите. Тук правите това, долу правите там футъра и вашите реално ASPX пейджове, които ще правите всъщност, ще дефинират единствено и само ето тази част. Какво да се покаже ето тук. Това са реално ASPX пейджовете, които ще правите. Останалата част ще идва от мастър пейджа и тук е основното нещо, което ще погледнем е как Ajava да накарате точно, примерно, там да се плъгне вашия ASPX пейдж, точно там да се набута. Е, това е единствено, има специален пак WebForm синтаксис, който позволява това да го правим. То на различните фреймворци си има техен си начин да го правят и обжето, щом говорим за някакъв... Като цяло, щом е нещо, което прави някакъв лейаут, да обжето навсякъде гледа да я заложа тая концепция, защото тя е валидна. Що имаш някаква поредица от различни вюта, най-общо казвам, не защото на страници, може да е някакъв десктоп апликейшн, може да е веб, може да е, то няма много други, има мобилен и така нататък, навсякъде има тая концепция, за да можете да преизползвате, нали, визуално, тук кодовата дума е преизползване. Да. Важното е да реюзнете тези UI елементи, за да не ги дуплицирате. И така. И то реално в scaffold на тия проект, който като стартирате Web Forms App-а, си имате там точно. Сега, айде да го пуснем, то всъщност тук имаме ли такъв. Хубаво, сега няма да го отварям върху него да покажем, но там пак горе частта, която е с логин, логаут и така нататък, идва от Master Template-а, долу футъра идва от него и май в този scaffold на тия проект тия футъра и хедъра идват от. То най-често е това. Най-често, т.е. тук добре беше показано като пример, но в днешно време дизайна с тая работа статично забита от ляво да има такъв navigation pane. Това не е този модерния новия дизайн, който се прави, по друг начин има. Най-често е горе в някакви дропдауни. Показвам се пак, нали, казахме, че вече мога да се фаля, защото ми харесва как изглежда сайта. Преди не беше за фалбакът, просто го мигрирахме. Та, ето тук няма отляво нищо, имаме отгоре. Примерно. И е тая работа, това меню, то е header и footer. Ето и това е цялото черно, това е футър, един доста голям футър. Идват от пак такъв, тези тук това е интерн с Infinity, там има page template се наричат, но пак е идеята за мастър пейджове се едно стоят отдолу. Нали, за да не кажете тук, т.е. за не ви изложи, да, после да кажете, нали, го показвате, да кажете, тук е, има отзад нещо точка мастър. Не е точно така. Реално всъщност има едно нещо точка мастър, но то държи съвсем един празен скелет, буквално на целия апликейшн и просто е подпъхнал един два скрипта. При нас факт е, че и тук също има мастър пейдж, има такова нещо в нашия, защото е Web Forms проект. Това тук отзад е Web Forms проект. Цялото нещо стъпва всъщност на някакво Site Finity, но Site Finity е Web Forms. Има такъв точка мастър, но казахме в него
Единственото нещо, което съществено се подпъква, има там, прямо хед тага се слага, има един Google Tag Manager, за тия от вас, които Google Tag Manager, SEO, истории, т.е. то не е защото SEO. Google Tag Manager, чува ли сте с това? Ако бяхте карали, да, той е стой. Добре, ако бяхте карали, той е маркетинг, той е беше заедно с Google, да правихме курса, тук ще бяхме доста неща, да ги чули, просто е полезен и за девелопери хора като вас. Но както идеята, там някакви такива неща сме подпъхнали и останалата част си идва от, вече от самите вюта и те са по-скоро едни сайтфини страници и така нататък. Но да, ето вие хедър и футър. Обаче, нали, за да ви покажа, само да видим дали ще сетя коя страница е с друг футър. За да ви го покажа на практика, че не е задължително да е. Бре, тук е с големия футър. Ох, толкова път съм минавали през очите, ама съм ги забравил вече в Data Direct, къде. Data Direct-а няма сигурност да е този пейдж. Ето ви друг футър. Добре, оцелих. Ето ви. Нали, този футър е очевидно различен от този футър, нали? Той е големия. Нали така? Различни са, нали? Добре. Та, различни са, така какво казвам? Те преизползваеми такива части, те са на ниво, не е задължително да е на ниво сайт. Това, нали, просто към да уточним още сега, като започваме тази презентация, то така или не, че сега бързо ще свърши и тя, но като говорим за мастър пейджове, не е задължително да имате един. И т.е. може да имате два, които са еднакви с едно мастър пейджове. Единият, който е просто за едните 10 страници от вашия сайт, другият, който е за останалите 5 страници от вашия сайт. Примерно. Що, защото искате така да имате някакви различни, т.е. общите неща между страниците всъщност са различни между двата мастър темплейта. В случая тук така сме го направили. Имаме два различни Sitefinity page темплейти са тук, не са точно, нали, такива точка мастърс темплейти, но просто тук е друга концепцията в Sitefinity. Казах ви, нали, много сме ви научили на WebForms, на MVC, идвате и CMS и се чуете какво да го правите, така че да, има много още, нали, да, и не е важно само, предния път ви го сгорих, нали, не е важно просто технологията, защото уж е същата технология, ама не е ваш и пак окапвате, така или иначе. Тоест не окапвате, ама има много learning experience пак. Така че не е задължително да имате един мастър пейдж. Така и мастър пейджите провайдат reusable UI templates, така обава. Мисля да ви давам още 10 други дефиниции на мастър пейджове, предполагам, файда няма. Нали? Ясно се. Добре. Common look and feel, обава. Добре. Сега. Направо предлагам да отваряме, защото тук има някакви мастър директиви, обава. Направо отварям да показваме код. Его, той е тук. Сайт мастър. И е тук, примерно, в този пример има и контакт мастър, който ще го видим. И сега какво имаме? Също сега да видим как изглежда първо този сайт. Той има ли има Home ASPX някакъв? Няма дефолт. Не е ясно, що не е дефолт, а е Home. Явно не. Защото в момента тук, ако махнем Home, нищо няма да се резолва. Но както е, това е пример, че няма никакво значение. Не? Въпросът е, че иха, красота. Просто че добре, това между другото имаше как да се окаже. Имате такива, сега няма да говорим за тези URL мапинги. Но да, е такава история, няма много причина в момента да правите, преди че имате дефолт ASPX, който, нали, ако искате нещо да бъде Home, да бъде като също като дефолт ASPX, са някакви такива, да, имате начин друг пейдж да кажете да бъде все едно Home пейджа. Нали? Но сега не ни е за това лекцията, както и да е. Та, те е някакъв I am the master header. Какъв е то Yoda Corporation, братче? Тук отстрани има някакво меню. Дай да го разцъкаме да какво става. Home така, About така и контактите. Хоп! Стана ли друго? Аз не виждам да е много по-различно, защото гледам, че има два master page template-а. Не е ясно, що са. Тук ми изглежда, че е все едно един същ. Сега ще ги видим. В примера са воля, че са два. Какво имаме в сайт мастера? Всъщност, как се добавя, нали, първо да покажем, как се добавя такъв мастер пейдж темплейт от ад. Тук имаше ли го директно. Имате тук WebForm, мастер, не виждам. Ви виждате ли? Ай, не го търсим от там. Цъкаме си го. И отиваме на Web и то си е тук мастер. Като напишем, трябва да излезе. И WebForms. Това е WebForm with Master Page, т.е. имате директно такъв Visual Studio template, който ще ви добави
ISPHX страничка с нейн си мастер пейдж. Нали? Но ние искаме примерно да имаме просто мастер пейдж да се добавим. Е така се добавя. Цак, сайт едно. И така. И какво ви добавя по дефолт? Добавя и сега ще ги видим тея контент плейсхолдъри, които са местата, където реално се подпъква вашия ISPHX. Нали? Писал simple as that. Някаква елементарна история тази. И специфичното нещо е, казахме, защото ето ги, ISPHX пейджовете, гледахме директивата, беше пейдж. Специфичното, за да може WebForms да го парсне и да го окомплектува цялото нещо адекватно и без много да се чуди кое какво е, е това. Това нещо тук оказва, че нали, като го сложите мастер, но вие като го добавите, вие сами на ръка да отворите някакъв текстови файл, да го изпишете това на ръка и да го сейвнете накрая като точка мастер, няма го правите. Си го добавяте през, нали, видяхте add new и то си го изписва отгоре. Така че, нали, да ви казвам, че add master, нали, това е малумна история това. И така, code behind да се code behind, auto event wire, това също като ISPHX сте, inherit същата работа. До тук няма нищо по-различно, все едно ISPHX page, ама тук сме го сменили. Просто така. Имате си пак его. Home, това, т.е. Code behind, без същата работа. Това си ISPHX страничка, просто се е маркирали да е master и сте изложили е такива контент плейсхолдъри. Защото без тях няма да могат да се подпъхват нашите ISPHX пейджа, които бихме искали да се подпъхнат където трябва. Та така, сега ядем по презентацията какво още. Така, и то ние сега го споменахме. Стандартна история, следно си правите просто ISPHX пейдж и с контент плейсхолдърите, които могат да са колкото си искате. Какво правите? Слагате ги на сервер, това си е уеб сервер на контролка. Слагате и ID. Защо е важно ID-то? Защото както... За какво ще ни трябва ID-то? Да знаем къде да се къде я слагаш. Освен къде я слагаш, може да достъпвате и в code behind, ако искате. Но най-вече ID-то на content placeholder е точно за да... Ето сега, примерно, ако отидем на... примерно на Home ISPHX-а. Ето, Home ISPHX-а го показва... Ето го. Слагате контент и на който контент казвате в кой контент, т.е. като се отвори slash home, какво искаме да направим? Искаме да имаме някакъв контент, който да се подпъхне в този наков боже контент placeholder header демек е тука, т.е. единия контент да се подпъхне. Тоест, вие по принцип, като правите ISPHX страници, не знам дали вече сте го забелязали, но в едния такива, т.е. в дефолтния скафолд на тия проект, който взимате, там вашите ISPHX страници точно стоят в реално кода, в тях стои в един такъв ISP контент. Тоест, в master page имате ISP контент там holder, какво беше, така ли беше? ISP content place holder, а в вашите ISPHX страници, които ще ги подпъквате в master page, имате ISP контенти, които нали, тук ID-то това не е задължително, казахме, ако ще го използвате, го слагате, рънет сервер задължително и казвате в кой контент плейсхолдър да се напъха, като преди това важното нещо е за дадения пейдж да окажете кой му е мастър пейджа. Което, ето по този начин, релативно се оказва, то даже, ето тук ако направите Control Space, даже ви ги показва, културка, даже мога да кажете Pick Master, което ще ви изваря такъв още по-културен диалог и така... Тук е да го изтрите, нали? Лесно мога го върнете, както и да. И така, и това е. Мога приключвам. Така е, още някои неща живим, но това е. ISP контента не е задължително да е един. Добре, това е особеното. До сега не сте го виждали. Ето, може да имате ISPHX страничка, която да имате повече от един такива контент тага и съответно указвате кой къде да отиде. И в нашия, като видим пак сайт мастера, ето имаме, искаме в хедъра да отидат някакви неща, нали, които са примерно, ето, мета таговете. Примерно, защо бихме го направили така? Защото може да искаме да си дефинираме различни мета тагове на различните ISPHX пейджове и ето ви нашите. Слагате си в head тага на мастера един content placeholder, слагате го, нали, именувате го с някакво ID и във вашите, и не, бре, и това нещо, което трябва да кажем, не е задължително във вашата страница да имате съответния контент, т.е. да подпъхвате задължително нещо. Сега това ако го закоментираме, е така, и пуснем, просто какво няма да се появи мета тага. Или поне това трябва да стане. Е така, пак си работи хома, обаче ако отворим и инспектнем, в хеда няма да имаме мета таг. Его, тук няма никой. И това е. Така че,
това, че мастър пейджа, пак да го отворим, е дефинирал няколко контент плейсхолдера, той ги е дефинирал, те очевидно те изчезват, ако никой не ги използва. Тоест, те са местата, където се подпъхваме, както он е плейсхолдер, да гледахме преди това, само че тук са по-специфичен контент плейсхолдер, нали? В който да се подпъхваме нашите айсбърг страници, ако искаме. Тоест, то не е самата страница, а ние подпъхваме някакви части от нея. ISP контентите ги подпъхваме в тези контент плейсхолдър. Значи на едното място имаме контент плейсхолдър, на другото място имаме контент. Връзката между тях е, имат ID-та, на едното казваме ID-то, на другото казваме контент плейсхолдър ID кое да е. И допълнителното нещо трябва да го кажем мастър пейджа кое. И това е. Мисъл, сега ще продължим ден, но това стана ли аз? Няма нищо сложно тук, нали? Няма никакъв контент. Ако няма, значи казахме, това го закоментирах, мога да го изтримя, може в цялата тази страница да няма нищо, е така. И ще ни се покаже мастър пейджа просто. Тоест, там те общите неща от демек, ето сега ще се окаже, его. Това е общо, отгоре общо, отдолу общо. И тук няма никой. Това е. Тоест, мастър пейджовете сами по себе са си пейджове. Вие мога целият сайт да го спукате в един мастър пейдж, повлече, ама няма много причина да го правите така. Ма няма никакво значение. Той си е се, всъщност е тук, ако отидем, да видим, че в сайт мастъра, ако отидем в код бихайнда, мастър пейдж, ма той е мастър пейдж е RV. Всъщност, мастър пейдж е юзър контрол, нали малко, нали, да не се помисли, че е едно и също нещо, но пак, това, от ваша гледна точка, това, че е юзър контрол, само по себе си не ви, нали, както виждате, по същия начин боравите с него, както с ISPFX-а. Това за юзър контролите ще ви стане ясно, като се говорим за ISPFX контрол. Тоест, ако искате да ви объркам, за да не ви стана толкова ясни мастър пейджовете, сега това мога да кажа. Мастър пейджовете по-скоро са ISCX контроли, отколкото са пейджове, нали? За да ви вкарам малко във филма, да не си мислите, че сте разбрали всичко. Но това ще си го говорим допълнително. Нищо особено е. Дали е юзър контрол, дали е пейдж, дали е мастър пейдж, все е нещо, което има WebForms Template Engine синтаксата, то е XML базираното нещо и има код behind. За вас това и се. Важното не, общото им сечение между всичките тези неща е, че всичките са такива темплейт контроли. Но това пак няма чак толкова значение, така че ще го видите. ISCX контроли, т.е. преизползваемата единица, която е все едно Angular компонентите, е все едно страница. Това, че е компонента и че не е цяла страница, не означава, че няма код behind и че е нещо, кое знае колко по-различно. Та така, успях ли малко да ви объркам, като ви казах, че мастър пейджа не е ваш пейдж? Не успях. Добре. Имаме някакъв, за да не го говорим в терминологията на WebForms, за да се объркате какво имаме, нали? Слизаме на... Ех, какви неща ми идва да ви кажа, майка. Той е нещо много яко, ама трябва да ви пратя и статията да видите. Има една статия, той е начинът, по който те, то не е само Елон Мъск, но и доста други така, доста интелигентни хора имат апроч към живота като цяло, нарича се един такъв, той тук е уж от Елон Мъск тръгва, ама не тръгва от него, както е First Principles се нарича. Няма да схванете защо чак до там стигна да ви го казвам, но идеята е, че трябва да свеждате нещата до съставните им части. Буквално до най-низките единица, да ги раздробите и да започне търсите логиката между тях. А не да тръгвате от някаква супер хай-левел абстракция, да се чуете някак да нагласите. Така че, за това сетиха, ама пак казвам, аз ще ви я пратя, тя е интересна, една не лоша статия като цяло. Както и това помага много, ама трябва друга академия да направят за други неща. Стая цяло, както и да е. Та, в случая, какво искаме да постигнем? Това е тия first principle, за който. Какво искаме да постигнем? Искаме да имаме някаква. В случая ти казваш нещо, което да се появява на няколко места. Тоест имаме някакви визуални неща, които искаме да ги преизползваме на няколко места. Нали това искаш? Ти не държиш с ISPFX пейджове да се появяват някакви. Ти искаш да имаш нещо визуално, което да го преизползваш. В случая, в конкретиката на WebForms фреймворка, какво ти позволява? Това позволява да го направиш чрез въпросните ISPFX компоненти. Няма да го правиш през страничка, защото ISPFX пейджа, едното е ISCX, а другото е ISPFX. Нали? Още не сме ги гледали толкова ISCX-те, но едното е компонент, другото е страница. Та, страницата няма какво да я преизползва, защото идеята на страницата е да се резолва на някакъв URL. Като отидеш, като хитнеш и това да е нещото.
Ако имаш някакви преизползваеми елементи, те се инкапсулират в такава контролка и си я слагаш където си искаш. На една страница, може в Master Page да я сложиш, да я сложиш на някаква друга страница и така. Така че, разбираме, супер. Така, в Master Page казахме дали User Control, ISCX ли е, какво е, все тая, пишете си Web Forms-а, отпред, отзад слагате Code Behind-а и всички са доволни. Така. Контент пейджовете, derive the entire content and logic from their master page, they make ISPX page, да, ако има master page, получи всичко в master page. И code behind също. Тоест, ако в master page имате някакви контролки, които интерактват по някакъв начин, както беше с тая навигация, е тая тук, моя about page, моя home page, и я получава. И тя си работи. А това е мега очевидно, даже не знам, що продължавам да ви говоря, нали? Той е страница в страница, т.е. контролка в контролката, даже ако се абстрахираме, че едното е страница, другото не знам си какво, все тази страница са контролка в контролката, нали, правите, ето това е, все едно вие правите нещо композитно в случая, то си е композитно. Да, още по няколко други начина различно мога да го кажем, пак да е едно и същата, не е същата потия, нали, така или иначе. Важно нещо казахме от към синтакса, по този начин казвате къде да се подпъхне контента на моя пейдж, и може да имате колкото си искате такива placeholder-и. Казахме, няма нужда вашия пейдж, дори нито един може да няма. От те, на, т.е. може да, казахме, може нашия хом тук да разкараме и е така и да е просто празен. В общ случай на нашия хом ще зареди просто каквото има в мастер пейдж и там. И ако искаме, може да подпъхнем само в хедъра нещо, или само в един контент placeholder, само в другия или във всичките. И както си го нагласим в главата, така ще го направим. И какво друго имаме? Master and Content Pages, его тук, пак показано по още един начин, нали? Header Navigation, Footer, някакъв placeholder, в който влиза контента. Контента е нещо на Master Page, това на нашия пейдж, което ще се подпъхне в Master Page. Нали? Не е някакси, няма да се изгенерира там този пейдж, так и някакви такива неща, бе, фото има в контента, просто ще се подпъхне. Има ли нужда по още един начин да го обясня? Ай, стига, че... Така. И мастер пейджовете ги видяхме и всяка. Пише така, advanced, направо, да. И може да подменяме, да. Това, което, бре, окей, да кажем, че е kind of advanced, можете runtime да подменяте мастер пейджа, нали, малко, за да стане малко по-сложно, нали, да покажем, че можем по, нали, такива сложности да правим. Можете да на пейджа, ето тук, прямо в code behind, на нашия пейдж, тук, ето казваме dis. И директно master page файл нямаме ли през dis-а директно? Его master page файл или master... То друго, какво master имаше? Добре, няма, това е. Master page файл и тук това е string очевидно. И може да подадем, т.е. може като load... Айде да го направим това. Ма то... Добре, тук имаме един сайт. Ние добавихме някакъв нов. И тук ще кажем new master page. И какво ще направим? Като... само че тук е релативно ли? Да, релативно е. Така да го копираме. Та в нашата хоум страничка, като се зареди, защото сме пичове, защото сме го видяли на слайдовете, ще сменим мастер пейджа, който ще бъде сайт 1 мастер. И какво трябва да стане, като заредим хоум пейджа? Ако е вярно това, което го пише на слайдовете, трябва да изгърми явно, но не, can only be set in before the page pre-init event. Я им това пише ли го на слайдовете. We can also allow runtime code behind. Супер, че сме го казали, ама някакси нали, като не сме го уточнили, ето сами ще го хитнете това нещо, я да им къде трябва да го набутаме. В... Защото такова нещо не ми се е налагало между да го правя. Не помня в някакъв проект да ми се е налагало runtime да сменям master page-а. Та съответно, ето тая града не я помня. Can only be set in or before, значи в page pre-init трябва да го набутаме. Цак. То между другото е нормално да е така, т.е. има логика в това, защото като се е лоуднала наша страница, да я подменим едва ли не почти цялото визуално дърво, нали, няма много причина да ни се позволява да правим такава тъпотия. Та, какво беше в page pre-init, че да го изкопираме. Така. Така. Ето, няма override, защото са идиоти и трябва да го натъкмиш. Всъщност override имаш ли чай да има това, да не ги хуля. Но
при... Е, добре, има при... Айде да го използваме override. Да. Окей, има override. И тая работа cut paste control F5. И new master page. Супер, чук, нали? И сменихме runtime, сменяме master page, казахме на мен не ми се налага никъде, това не означава, че на вас няма да се наложи, ама явно вязвам. Аз лично може да се измисля сценарий, в който да го кодвате, окей, да го знаете, просто на мен лично не ми се налага, но ето в трябва в прейните да го направите. Или, ето какво както пише, или в прейните, или before прейните, ама то преди прейните трябва да е в някакъв... А, къде може да... Какво би означавало преди прейните? Въпреки, че не казвам, че се отнася, защото не съм го пробвал дали ще сработи, ама какво е това, което се сещате, което се извиква преди прейнита? Сигурно няма да е най-вероятно инита, така че нещо друго. От page life cycle. В конструктора няма стане най-вероятно. Контекста, какво значи? Аз говоря по-скоро in terms of seno event. По-скоро на писане от... От request life cycles. Просто не казвам, че ще се работи, просто да го помислите. Защото това са тук в момента page event. Това тук се екзекютва, когато вече е дошъл хендлера, който ще екзекютва нашата ISPX страница и е тръгнал да захапва page life cycle на нашата ISPX страница. Така че идеята ми беше, ако да речем прейнита е първата входната точка на нашия page life cycle, идеята беше къде може да се подпъкнем преди page life cycle, което къде е преди хендлера да е захапал, което надали въобще ще се работи, защото ние ако го захапем нещо преди хендлера, може въобще този хендлер, нали? Идеята беше да сетите за модули, бе, както и да е. Модулите, нали, може да се подпъкате с тях някъде по-рано в реквеста, но тая работа за смяната на мастер пейджа няма да случи там, така че в момента просто е, че импровизираме се човек къде преди прейнята може да се подпъкнете, не се сещам за такова място, ама какво значение има, като в прейнята работи, надали някъде друга ще ми се налага, ако въобще някога ви се наложи. Според мен няма да сработи в конструктора. Също може да сработи ден. Да, бе, промена. Paste. Ще сработи ли според вас? Да. Кой залагаш? Кой ти играе пичи или казал? Сработи, дедове, не сработи. Така че в прейнята ви е достатъчно. Честно казвам, това не го знаех, че няма да сработи, на усет го карах това. Ма това е друг въпрос. Та, какво друго мога правите? Ето, може дали са ви да таковате. За различните браузъри да може да си дефинирате различен master page. Не, което и такова нещо ми се мога да правя. Защото има други. Тоест, по-скоро... Абе, други неща се налагат да се правят интерн с браузъри, а не целият master page, защото да променят, защото това какво би означало, ще искате в... Тоест има резон, нали, заради различията в различните браузери, ама чак пък различен цял master page, нали? В един master page може да сложите някакви там директиви, такова, някакви проверки, да какъв е браузъра, какво ще е и така нататък. Така че това е малко too much, но ето имате го, синтаксис, мога да правите, ако стигнете оттам. Надали в този проект и някога въобще ще стигнете оттам. И финалното нещо за тая лекция, че може да нествате master page-ове. Това също не ми се е налагало да го правиш, то, защото, нали, един мастер пейдж да не ти стигне да направиш, нали, нещата. Тоест, трябва да намерите нужда да имате някакъв мастер пейдж, който да го използвате на някакво място и да имате някаква друга секция от сайта, в която освен този мастер пейдж да искате да добутате нещо още допълнително общо, което да е валидно за всичките страници от тая секция, просто да надгради горния, който горния трябва да се използва на някакви други страници, защото иначе, що имате горен, ако всичките ще използват днес на тия master page. Не знам дали разбрахте. За да имате две неща, които едното да е външно, другото е вътрешно, външното трябва да се използва някъде, където вътрешното не се използва. Нали? Така обясниха ми добре. Да? Не имам къде са по-късня. Окей. Та, и как се правят днес на тия, просто master page му казваш кой му е master page файл. Вау! Та да, и имаме някакво демо тук за сайт мастър, пък има и където е другия мастър, някакъв мастър пейдж, админс мастър,
който е, добре, окей, ето ви пример. Но, добре, в Web Forms проект не ми се е налагал подобна заготовка, по-скоро, защото в други контекст съм направил, но има със сигурно смисъл, но както и да е, какво се обяснявам? Лесно е някакво и ще го използвате, може би, така че няма, няма лошо. И какво имате? Ето го, значи външния е, има две места, на които може да се подпъхне, в хедъра пак и в основното място, където, нали, има някакъв футър, някакъв хедър, в който има някакъв текст и място, където може да се подпъхнете, най-вероятно пак за метатагове, да речем. И останалото е оставено, каквото се сложите във формичката, това ще се появи. И имаме някакъв main page, който пъха някакви хиперлинкове, ала-бала. Обаче имаме някакви администраторски странички, които за всичките странички искаме да имаме някаква странична навигация, най-вероятно. И дайте да го пуснем това нещо. Да видим как работи. Така, main page-а. Така, ява, лудница. User серия, цъкаме го. И отива ето и примерно user серията е тук някакъв, това очевидно е, трябва да е друг. Ато е админ, а имаме юзър, значи с още с него си. Значи има master page за юзерите, master page за админите. Ето цак, за админите е някаква админска история, отясно, нали, защото е различно. Супер. И от те отляво, и който хареса отляво, отясно, да. Та. И това е, и как, само пак да покажем какъв е синтаксиса. Какъв е? Просто имаме master page, който е казан master page файла какъв е, и нещата, които трябва да се подпъхват като обикновен ASPX page. Нали? Най-нормалното нещо, което мога да очаквате. И след като видяхме демото, мили мои, имате ли въпроси по тая работа? Какво? Аз ще ходя да пия, не знам за вас. Това въпрос ли беше на констатация? Принципно, бре, това, което ще завършим все пак да го имам, не че има място тук да го имам, а да го покажа все пак, защото все пак Ицо се е постарал да направи нещо и аз съм го накарал да го качи някъде. Какво направихме? Качихме един блок, това е Ицо го качи, един блок пост, това е с тези блок пост, форум пост. Търси се отборник, кой си търси го? Аха, добре. Не, така отговори. Кой си търси отборник? Аха, Мирка, добре. Добре, и его, Ицо, кой е направил? Блъскал се малко, търсил, струвал и намерил някакъв пост, в който ви обясняват, защото факт е, че поради някаква причина на това ред ви го показах, което и него ви го е сложил като, не тук, като линкче, което да, който Виктор го бил показал. Добре, супер. Та, е тая работа, ви казах да я използвате. Като отидете там на страниците в къде беше, CodePlex или майната си някъде където е, няма документация адекватна. То също тук е. Абе, има някакви блогове, ама да, имало документация Wiki, аз също като го бях преглеждал, тук тая работа ще разгледате, няма много документация. И тук има някакъв пост, някакъв, който е така, като си е блъскал главата и е показал как да го подкарате. В този пост обаче го показват без контейнер. Така че най-добре, т.е. това да го видите, т.е. заготовката ще е такава, ама трябва да го видите как ще го вържете с някакъв контейнер, защото супер, че е тук имаме, само да покажем презентера. Нали, супер, че презентера го имаме, ма как в презентера набутваме. А те тук как го набутваха репозиторито? А, той горе го инстанцираше, да. Как се нарича това? Powerman. Powerman, в една друга секция. Не, някакъв чарал. Bastard Injection беше май, нали? Не е толкова важно като термо, ама щом се сещате, може би сте чели там, до там сте стигнали в книгата. Така че да, в принцип такива неща, като заготовка, не е много яко. Това що, окей, Dependency Injection, ама, нали? Ако се използва главно горния конструктор, никакъв Dependency, т.е. Dependency Injection, но малко kind of. Нали? Тук виждаме какво използваме, че сме зачукали, нали, Student Repository, и човека си го обяснява в книгата, защо не, защо да, кога да, ама знаете, трябва да я четете. Та така. Да направиш пак за Dependency Injection. Ами може да направя, но казах, трябва да се организирате. Предния път аз ви... Али се взели, виж какво. Али се. Ама искам да ви дърпам аз за ръка, хора. Искам вие да... Малко как... Да, бе, аз приемен път така го направих, ама... Супер,
Айде. Ба, това ще е много екстремно такова, за един час. Аз няма мога да започна да е, в смисъл. Пък ама ли да свършим? Това като съм епиш да свършим. Та тука, да, за да не го търсите, нали, не е задължно да е най-добрия блокпост, ама основната част без dependency injection-а я има тука. Заготовката тука с особеното кое е. Чай, имаме време, чай, къде бързаме. Та, е тая работа, дето е с атрибутът, където Стойко много не му била харесвала, която си е чук тая история, в която какво се получава е тук вашето view. Е, това е вашия ASPX page, code behind му. И тук никъде той code behind не знае, че съществува въобще презентър, че в презентъра има бизнес логика и че въобще някаква бизнес логика някъде се екзекютва. Той е code behind, единственото, което прави е, прихваща някакви кликове прил на някакви бутони и просто резва някакви евенти. Ето, on finding, резва някакъв евент и тук прави, и ето, прави това, което трябва да се случва. Значи, MP pattern пак не трябва просто сляпо, нали, казали сме презентър, всичко изнасяме в презентъра. Code behind, и защо? По принцип, каква е идеята да имате логика в някакво view? Логиката в едно view трябва да съдържа логика, която управлява UI-а на това view. Логиката, която управлява UI, няма нужда да отива при бизнес логиката на нашото view, която приема хори, тегли някакви неща от базата и така нататък. Така че, нали, не е задължително грешно, но ако може да оставите UI логиката, която е примерно, скриваме някакъв панел или там някакво grid view, показваме нещо друго и така. Ето, това е перфектно направено. Тоест, това трябва да бъде клиент. In terms of web forms, да, в принцип най-правилното е, ако може да е клиента, на клиента, ако така или иначе е стигнал до сървъра, не пречи на сървъра да го направиш. Защото така или иначе случая искаш да направиш сървър request, защото прямо ходиш до базата и така нататък. Не пречи в случая, ако така или иначе е стигнал там да го и да се върне директно. Защото какъв е плюса, ако го направиш на сървъра? Какъв е плюса, ако тая логика се случи на сървъра? Ако така или иначе сме стигнали до сървъра? Айде, дали ще сетите, защото май не съм казвал експлицитно това нещо. Какво по-добре се, т.е. ако се случи на клиента, абе, не искам някой да разсъждава тук. Някой идеи. Защо? Не е задължително да е по-добре, не е задължително да се стремите така да го правите, но какъв положителен консидерейшн ви идва в главата в насока да го направите, ако така ли се е стигнал до сървър, да го направите на сървър. Нали, first principle, казахме да го разкостим и да почнем от някъде. Какво се случва в единия случай, какво се случва в другия случай, в един случай какво се едното се прави на клиента, в другия случай нещо се връща на клиента, някакви размисли и страсти, някакви. Да? Тоест не разбрахте за кое говорили, да, за. Е, тук, вместо това visibility true-false, защото може на клиента, нали, да го... Да, точно е тези размисли. Аз исках да чуя размисли, аз не исках да ви канализирам на някъде, да. Идеята каква е? Че ако го направите на сървъра, въобще няма да. Мисля, няма да се стига нещо до клиента, което там на клиента да се по някакъв начин да се скрива или нещо такова. Тоест, това, че се случва на клиента в повечето, че е супер, ако е чисто UI логика, ако така или иначе не ходите до сървъра, скривате си го на клиента. Ама ако отшло вече до сървъра, защо да връщате нещо на клиента, което те първа да го скривате на клиента? За тая логика говоря. Така че ако сте стигнали до сървъра, ако може да си помогнете някакви неща, още там да ги разкарате и да върнете вече освободения HTML от тези неща, които не са му нужни, ето ви, нали, consideration, за който говоря. Така че тук, защото, нали, пита дали трябва да го правим на клиента, ако не ходим до сървъра, тогава го правим до клиента. Ако така или иначе ходим до сървъра, да кажем, че е по-добре. Нали, някои биха философствали на това нещо, по-добре. Защото казахме, ще върнем директно изчистения вече HTML на клиента. И няма да има, защото ще имаме иначе една екстра стъпка. Тук правим просто. Сега, кое е по-бързо не иска да правим с такива проблемки, дали на сървъра да се парсне на нов файла, т.е. да се парсне страничката без дадения грид, вместо това да се скрие просто на клиента, кое е по-бързо, в случая концептуално по-правилно звучи да не влачиш нещо, което, т.е. най-малко самия HTML файл ще стане по-малко и ще върнеш по-малко код потенциално на клиента. Да, обаче това нещо, което разтеше, View state, а? Да. Може да расне това нещо. Ами view state в случая с какво ще се промени? Ще се промени с едно property просто. Ако са някакво property, това е малко. Нали? Той view state е проблема, като тъпчеш, както видяхме, като тъпчем някакви контроли. Пример, листа ли, как да чеш? Да, окей.
за едно такова property, чак до такива крайност за view state, нали, ако сме се фанали на първото с WebForms, нали, 5 property да седнем, нали, и да влязат в view state, това не е проблем. Като станат 5 милиона или 5 хиляди или нещо такова, или видях там, като се набъбне много, то даже 9K или колкото го добутахме предния път, това не е проблем. Като станат 9 мегабайта, абе 1 мегабайт да е, дори 500K е много, той 100K е много. Естетно, как е? Ай, съм стигнал в 9. Не, айде. Не, няма някаква, нали, такава религиозна граница, над която вюстета да не минава, нали? Ама гледате да пазите, казвам, първо за сигурност да няма нищо сенситив в него, и второ, да го съблюдавате и въобще, нали, ако може някакви неща да не влизат в него, да не влизат в него. Та така, така че тази заготовка, разгледайте я, ще имаме специално лекция за нея. Цял ден ще си говорим само за това там, когато ще дойде на... Кога беше? Нали, по замисъл е, аз защото не съм ви качил програмата, между другото, ще трябва да ви кача. По замисъл на 13. На 13 трябва февруари. Трябва да имаме цял ден да се забавляваме с MVP Dependency, Version Dependency Injection. Ще го направим това ли като workshop-а, така цял ден. И след това ще направим всъщност 2 дни по-късно workshop, който ще ги използват тези неща вече, но ще билне с останалите неща, които сме научили през курса, нещо вече по-още по-голямо, едва ли нещо правим някакъв цялостен проект. И така, и ще имате една седмица, в която ако нищо не сте гледали преди това за MVP, една седмица, в която ако сте си написали останалата част от кода, просто да я рефакторирате интерфейса в MVP, Dependency Inversion и така нататък. Ако не направите нищо, затова аз, между другото, до някъде нарочно, мислех малко да изтегля по-рано. Принципно е добре да видите нещо свързано с фреймворка преди да ви фърля директно как да го пишете чрез MVP. Но може да изтегнем по-рано. Нарочно искам да видя колко от вас ще се хванат, какво ще направят и как ще ви се отрази това, че малко по-късно ще го разгледаме. Не, че не ги показахме тези неща, не, че сигурно ще се стъпя на първо, на първия или на втория там workshop преди да ги показвам тези неща, да не ви ги покажа. Но цялостната лекция, на която ще са, там цял ден ще си стоим само с това, ще се говорим, ще си бъде, да речем, на 13. За лекция. Да, бе, аз знам за какво говориш, аз да покажа това. Другото, дали по принцип да се съберем и примерно ти искаш за Dependency Injection, а някой друг може да иска, за друго да му говоря, нали? Да, бе, да. Шегувам се, не. Какво? Анкета във форума е гласувана. Това ще е интересно, да. Да поствате теми, нали, за какво да ви говоря, и интересните теми ще се надигнат, нали? Това е по-скоро социален експеримент някакъв. Да. В този пример тук дали сме се капали с презентера? Къде? Ами в YouTube, тук в контролата. Mm-hmm. С това атрибут не капваме ли точно? Аха, разбрахте, т.е. че сме указали типа на презентера. Да. Значи едно view, конкретно view, принципно да и... Ти нямаш абстракция конкретен пейдж. Това ти е конкретния пейдж, той работи с конкретен, цяло тук си оказал dependency injection environment. Тоест на това view, това не е някакво абстрактно view, това си е конкретно view. Конкретното view и си му оказал кой му е вече конкретния презентър. Якото е, което се получава е, че тук, чай, че вече ми звънят за пиенето, е тук горе, в презентъра, е тук работим с абстракцията и сме казали някакво iLookup view, някакво, което държи двата евента, за които ние се сабскрайбваме, за да може view-то да нотифицира презентъра, че се случва някаква UI логика, защото презентъра не трябва да знае и да интерактва с директно с контроли. Значи казвам view-то, това е идеята пак на view-то. View-то трябва да се грижи за юзер интерфейса, как интерактва юзер интерфейса. А презентъра трябва да бъде, да знае, че настъпва някакво действие, в което той трябва да влезе да прави някакви бизнес операции. Така че това в повечето случаи, когато говорим за MVP конкретно, за WebForm се случва чрез някакви евенти, които view-то рейзва, презентър се закача за тях и действа. И след като действа, той има достъп до view-то и може, ето тук имаме, може да бара някакви модели, тук това се случва чрез някакъв път, може да случи чрез някакви data binding и така нататък, ще го разгледаме, но първо вие малко си поиграйте, за да... А и по принцип тази работа не трябва да ви... Тоест идеята е да не трябва да ви е толкова чужда, нали? Трябва да може да я поосмислите, но казвам, тук го няма dependency injection контейнера и ако е тази работа тук, която е набита с, казахме, bastard injection-а, ще искаме да я заменим с нещо по-адекватно. Тук тая библиотека има заготовка с някои контейнери, има и нещо с Ninjet, обаче Ицо явно не е намерил документация заедно с Ninjet, как е
как се стъпва, може и да има, може да няма, търсете. И така, някакви други въпроси? Нали, за да ти отговоря, може и скоро да го направим това, ако не сме, защото сега ти имаш желание прямо пак да повторим нещата, които са само за dependency injection, нали, dependency inversion. Не знам колко други хора искат да... Така ли трябва да го ползваме в проекта? Еми, да, да, но... Съм кажете, сега за какво искам вие да се организирате, да се дигнете там, тема форума, да си кажат, ще идват ли хора, няма ли искат, защото пак казвам, може други хора друго да искате да ви говорим. Тоест, може да съберем всичко да говорим, нали, ама по-добре да има някакъв фокус, въпреки че, нали, аз така иначе някакви други неща ще ви разкажем. Моля? Да, ви видеото, че обясня някакво сега. Да, бе, да, въпрос е, ако искате да ме виждате повече, може да ме виждате, нали, смисъл, така ще го кажа, нали, защото, нали, обичаме абстрактно да говорим. Тук съм, имам желание аз да ви виждам повече, ако вие искате да ме виждате повече, съберете се и ще се виждаме повече, нали, така ще го кажа. Ако за това ще си говорим, искам вие да си решите помежду си, а не аз да ви задавам задължително тон, нали, аз много посоки мога да ви побутна, ама... Тоест, вие сте такива все още мекички, крехки парчета пластелин сте, че мога да ви мачкам на най-различни места, нали? Да ви шейпвам по различен начин, така че... Мисъл, айде да не, нали, съвсем да изляза тук някакъв джепето, нали, да ви правя от нищото, нали? Дайте си, вече сте достатъчно някакви неща сте видяли, кажете в кое искате да понавлезете още малко, кое наистина ви е, прямо изглежда ви важно, искате да се адванснете в него и с желание ще ви помогна. С кеф ще ви помогна. Така. Ако няма друго за днеска, да отиваме, който ще пи, който няма пи, нали? Така. Айде, до вторник, когато сме пак тук в лайта.